Англия излезе на стадионът Стека и не само победи, но и вкара 3 гола на домакина Мексико. Отбор, който до този момент не беше допускал нито един гол на Мондиала, дори не беше губил мач от световни първенства на този стадион. И най-вече, Англия показа много силна отборна игра и дух в среща, в която трябваше да преодолее толкова много препятствия. Надморската височина, невероятна домакинска подкрепа, 50 минути игра с човек по-малко и напрежение до самия край. Много хора вече коментираха, че това е може би най-силното представяне на тима в мач от директни елиминации от 1966 година насам. Но за да се случи това, беше нужно не само колективът и отборната игра да са на най-високо ниво, но и чисто тактически да се противодейства и да се реагира на целият драматизъм и обрати, които се случиха в срещата. Според мен планът на Тухел беше през първите 20-25 минути отборът просто да издържи на очаквания домакински натиск. Именно тогава ефектът от надморската височина се усеща най-силно. Мексико показа и в предишните мачове, че обича да се възползва максимално от този начален натиск и буквално яхайки вълната на публиката да отбележи един или два гола. И трябва да кажем, че планът беше изпълнен перфектно. Англия излезе номинално в формация 4-2-3-1, но често се случваше Сака да се връща на линията на защитата и да дава повече сигурност от дясно. Отборът успя и да контролира темпото на игра в началото. Това се случваше най-вече с спокойни разигравания на топката, без поемане на излишни рискове. Така до голяма степен беше укротена екзалтираната публика на Ацтека. Между другото, огромни поздравления за мексиканските фенове, атмосферата беше уникална. И общо с изключение на един удар с глава на Раул Хименес и много доброто спасяване на Пикфорд, отборът не допусна повече положение и се стигна до първата пауза за хидратация. След нея успя да се справи с първоначалната домакинска вълна. Англия заигра доста по-офанзивно, с повече скорост и започна да поема повече риск. Така дойдоха и първите два гола. При първия видяхме бързо подаване на Пикфорд към Деклан Райс, който напредна смело в свободното пространство. Букайо Сака надигра защитника към аут линията, нещо за което апелирах още в предишните видеа. А Хари Кейн с доброто си движение към близката града освободи пространството, което Джуд Белингъм атакува. Англия започна и да пресира по-ефективно и втория гол падна точно така, след перфектно координирана висока преса, в която Андерсън и Гордън имаха ключова роля. Забележете колко високо по терена е Андерсън в тази ситуация и така топката беше спечелена в много опасна зона. Трябва да кажем, че тази игра продължи и през второто полувреме, стигна се до добри положения, дори Николо Райли удари града. И това беше идеята на Англия, да продължи да пресира високо и да поема повече риск с цел да се увеличи преднината, защото Мексико вече беше върнал един гол след центриране от фаул, още първата част. След едно, според мен, много спорно съдийско отсъждане, при което не смятам, че Сака извърши нарушение. Всички тези планове за играта на отбора станаха напълно невъзможни, след като отборът остана с човек по-малко. Джарел Клонса, който до този момент играеше доста силно, получи червен картон. Отсъждане, което беше правилно, защото въпреки че игра с топката, той вдигна крака си прекалено високо и по този начин застраши здравето на опонента. Тук дойде и първата тактическа промяна. Тухел премина в система 4-3-2, като пусна Стоунс на мястото на Сака и той заигра в центъра на отбраната до Гехи, за сметка на Езри Конса, който премина отдясно. Инструкциите бяха да се търсят дълги подавания напред. Дори по-рано в срещата при изпълнението на начален удар се залагаше по-скоро на дълги топки от страна на Пикфорд, отколкото на постепенно изнасяне. Характерно нещо за голямата надморска височина е, че плътността на въздуха е по-малка и съответно тези дълго изритани топки срещат по-малко съпротивление и могат да достигнат по-голяма скорост и да прелетят по-голямо разстояние. Точно така се стигна до дуспата за Англия. След такова дълго подаване, Кейн комбинира с Антони Гордън, който преодоля Раул Ранхел и беше спънат. Капитанът не остави никакъв шанс на вратаря и с много хладнокръвно изпълнение направи резултата 3-1. И понеже драмата отново трябваше да бъде пълна, Мексико успя да намали резултата, като се възползва от едно решение след ВАР, когато съдията отсъди дуспа за нарушение на Хари Кейн. Действително имаше контакт и смятам, че осъждането е по-скоро правилно, но пък се срещат и мнение, че не всяко съприкосновение непременно трябва да бъде отсъждано като фаул. И така, вече при резултат 3-2, Томас Тухел трябваше да направи най-ключовото решение в матча. При оставащи 20 минути от редовното време, които в последствие се оказаха над 30 с добавеното, той включи Джет Спенс и Дан Бърн на място на О'Райли и Андерсън. Много често акцентираме на треньорските рокади, когато те са офанзивни и дадат резултат с някой гол или асистенция. В този случай обаче, те бяха дефанзивни, но имаха също толкова силен ефект върху крайния изход. Да, прибирайки се вече в система 5-3-1, Англия съвсем умишлено предаде изцяло воденето на топката на Мексико,
което криеше риск при толкова много оставащи минути. Но треньорския щаб и Тухел правилно предвидиха, че Мексико ще започне да изсипва топки в наказателното поле, нещо с което Пикфорд, Стоунс, Гехи и високия почти 2 метра Дан Бърн се справиха безупречно. Крайните защитници Спенс и Конса пък играха много силно един на един срещу фланговите си опоненти и или блокираха множество топки преди те въобще да стигнат в опасна зона, или ги затрудняваха до степен тези подавания да станат безопасни. Халфовете Райс, Гордън и Белингъм, по-късно и Роджерс, пък бяха буквално навсякъде и или дублираха съотборник по фланга, или много бързо предотвратяваха удари пред наказателното поле. Изобщо това беше изключително силно колективно представяне, в което Англия показа невероятен отборен дух и вяра до самия край. Следващата спирка е Майами, където трите лъва ще се изправят срещу Норвегия. Поглеждайки към вероятния стартов състав, си мисля, че Тухел отново ще излезе във формация 4-2-3-1, с Джордан Пикфорд на вратата, пред него Никола Райли отляво и Марк Гехи в центъра на защитата. Лошата новина за Англия е свързана с поредния кадрови проблем на десния бек, след червения картон на Джералд Клонса, и там е единствената въпросителна за това кой ще започне титуляр. Въпреки че по всичко изглежда, че Рис Джеймс е напълно възстановен от контузията, която получи след матча с Гана, може би е твърде рано да бъде пуснат като титуляр и имам предположение, че Езери Конса ще играе отдясно, а Джон Стоунс ще застане в центъра на защитата до Гехи. Триото в центъра очаквам отново да бъде Андерсън, Райс и Белингъм, а напред е ясно, че Хари Кейн е без алтернатива. Смятам също, че след силните игри на Антони Гордън и Букайо Сака в последните двубои, те ще останат сред титулярите по двете крила. Друг кадрови проблем е свързан с Джордан Хендерсън, който макар и да не е титуляр, контузи китката си доста нелепо при радостта с английските фенове след мача с Мексико. Относно Норвегия, не е нужно да казвам футболист от каква световна класа е Ерлинг Холанд и може би най-интересният дуел ще бъде именно между него и английската защита, защото това ще е първия нападател от подобно ниво, срещу когото Англия се изправя в турнира. Но дори извън него, норвежците играят много качествен футбол и според мен ще се получи доста приятен за гледане на четвъртфинал. Все пак, смятам, че Англия е по-класният от двата отбора и ще победи. Какви са вашите прогнози? Пишете долу в коментарите и не забравяйте, ако това видео ви е харесало, да ударите един палец нагоре и да се абонирате за канала. Благодаря ви и до скоро!